и за това на къде се движиме. И говорихме за това, че Бог желае ние да имаме цел, видение, мисия и ценности. И миналия път всъщност ние говорихме за две от тези неща, за видение и за мисия. И днес ще продължим да говорим за нашата цел и за нашите ценности. Каква е нашата цел като църква? Нашата цел е да прославяме Бога, като подражаваме на Христос и обучаваме Негови последователи. Съвсем простичко, нашата цел е да прославяме Бога. Всъщност, нашия живот, и ако се зададете въпроса и изследвате в Словото, защо е всичко, защо сме предизбрани, защо сме спасени, защо Господ работи в нас, всичко е за похвала на Неговата слава. Така че нашата цел е ние да прославяме Бога. И затова и в нашето богослужение ние хвалим Бога, ние го пеем и има стихове, които казват за всичко, което правиме, ние да прославяме Бога. Ядем ли, пием ли, нещо вършим ли, всичко да бъде за Божия слава. Така че нашата цел е да прославяме Бога, най-вече като проповядваме Неговото Слово и подражаваме на Христос. Целта е Христоподобие. Значи всеки един, Божията воля за всеки един от нас е ние да станем подобни на Христос. И затова ние се събираме, изучаваме Божието Слово, молим се, защото искаме да бъдем подражатели на нашия Господ, да бъдем подобни на Него. И не само това, но също последното нещо е да обучаваме Негови последователи, защото това е великото поръчение. Христос ни остави заръка преди Неговото възнесение в този период от 40 дни между Възкресението и Възнесението. Той се явяваше на учениците си и от това, което разбираме в края на Евангелията и началото на Деяния на апостолите, той говореше за едно и също нещо. За достигането на веста за Божието царство до краищата на земята и за Неговата стратегия за установяването на това царство. И в самото ядро на тази стратегия е правенето на ученици. Отидете и научете всичките народи. Така че това е нашата цел като църква, ние да изпълняваме Божията заръка и ние да обучаваме Негови последователи. Отново ще повторя, че нашата цел е да прославяме Бога, като подражаваме на Христос и обучаваме Негови последователи. Миналия път говорихме за нашето видение, затова сега ще пропуснем тези слайдове. Също за нашата мисия. Може би само се струва да споменем това отново, че нашата мисия е следната. Че ние сме се посветили да водим хора при Бога, да ги утвърждаваме във вярата
и да ги екипираме за служение, като влагаме себе си в тях, като ги мотивираме и подпомагаме да се възпроизвеждат в множество поколения последователи на Христос. Аз бих желал всеки един да знае тази мисия на Исус, за да може да знае, че ние правим тези неща. Ако ние знаем каква е нашата цел, ако ние знаем каква е нашата мисия, ако знаем какво е нашето видение, тогава ние ще се движим в една и съща посока и ще имаме единство. Миналия път говорихме за благовестие, утвърждаване, служение, общение и възпроизводство. И всъщност тази сутрин ще продължим, като говорим за нашите ценности. И когато говорим за ценности, имаме предвид нещата, които ни мотивират. Ценностите всъщност определят характера и поведението на дадения човек. Какво е ценно за тебе? Всеки не може да зададе въпрос. Ако си погледнеш живота и какво правиш, може да разбереш какво е ценно за тебе. Но ние като църква желаем да имаме Божиите ценности. Желаем да имаме ценности, които са основани на Божието Слово. Може би сте чували по медиите, по радио, по телевизия се говори за това, че нашата страна се стреми да действа според европейските ценности. Какви са тези европейски ценности? Някой знае ли какви са европейските ценности? Свобода, демокрация. Да, свобода, демокрация. Какво каза Петю? Европите само ги споменавахме. Само ги споменавахме, не казах какво са. Да. Но когато ние говорим тук в църквата за ценности, ние ще кажем какво са тези ценности и кои са те. И всъщност ценностите, когато става въпрос за църквата ни, те са ценности, за които ние трябва да се съгласиме. Ние трябва просто да предложиме и да откриеме кои неща са ценни за нас, да се съгласим и да кажем, това са нашите ценности. И аз всъщност преди съм говорил за тези ценности и сме ги разисквали в Духовния съвет, но и съм ги представил също и пред църквата, но сега отново бих желал ние да разгледаме нашите ценности и да се замислим какво е ценно за нас. Например, една църква искала да покани млади хора в църквата. Обаче някои хора от Духовния съвет се възпротивили. Защото казали, тези млади хора, като дойдат, те ще ни изкалят килима. Ще ни може да ни щупят столовете. Разбирате ли? Това означава, че за тези хора ценност е сградата. И ние трябва да се съгласиме за нас кое е по-ценно. Сградата или хората. Разбирате ли за какво говорим? Давам пример. Не казвам, че това е така с нашата църква. Но давам пример защо ние трябва да имаме ценности, защото трябва да знаем какво ни движи, какво искаме да направим, кое за нас е приоритет. И именно затова тези ценности са важни. И аз всъщност съм ги групирал в пет групи. Моля?
Много ситно сега. Това е много ситно, защото списъка е голям. Значи, общо ценностите са 23. Това ги прочетеш на глас. Да, ние ще ги разгледаме, просто ви показвам в началото да видите колко голям списък. Но въпреки, че са толкова много, те са групирани около 5 основни групи. И аз бих желал да се съгласим поне за тези 5, които са основните. Значи, първото е общение. Нали? То пак е свързано с нашата мисия. Второто е благовестие. Третото е утвърждаване. Четвъртото е служение. И петото е възпроизводство. Значи, говоря за главните букви, римските цифри. И разбира се, зад всяко едно от тези стоят редица други, така да се каже, подценности, които всъщност са също ценности, но просто така съм го групирал, понеже тъй като са много, ние трябва да ги синтезираме в по-малко, за да може да ги запомним. Така че, може да ни запомните всички, за които ще говорим, но поне тези 5. Ние трябва да знаем, че това са важни неща. За нас, ако наистина е така. Така че аз говоря сега, но в същото време искам да получа отклик от вас. И да разбера вие, съгласни ли сте за тези ценности. Така че първото е общение. И по това общение първата ценност е изграждане на взаимоотношения. Значи в църквата ние не желаем да бъдем чужди или самотни. Не желаем, ако някой дойде в църквата, той да идва, да си отива и да се живее неговия си живот. Нали? Ние желаем да бъдем едно семейство. И за да бъдем семейство, ние трябва да изграждаме взаимоотношения помежду си. Ако не изграждаме взаимоотношения, то защо това е така? В нашата църква ние искаме да създаваме колкото се може повече възможности за създаване на нови приятелства. Затова ви насърчаваме да си ходите на гости. Ние сме забравили това общение, което означава, че сме го изгубили като ценност. За нас ценно е станало да си стоим сами на компютъра вкъщи и да си разглеждаме неща, да си чатим с някои, да си имаме нашата социална мрежа. Ако това е така, това означава, че тази ценност е надделяла над тази ценност. Изграждане на взаимоотношения. Затова и ние искаме да се събираме заедно. Може би трябва да планираме скоро да направим на такова семейно събиране. За да може семействата да се съберат. Но не само семействата. Възрастните може да се съберат, да се направят пенсионерско събиране. На пенсионерите в църквата. Младите могат да се съберат, да се направят младежко събиране. Децата да имат детско събиране. Така че това е много важно ние да изграждаме взаимоотношения, защото ние сме част от армия. Ние сме част от Божията армия и в римско време римската армия се е движала в фаланги. Тоест те не са се биели един срещу един, но цялата редица са били един до друг. И затова техните оръжия са ги защитавали отпред, обаче отстрани, отзад няма никой, но отстрани те са имали един от дясно, един от ляво. Други войници, които да ги защитават отстрани. И ако някой иска да бъде изключение, той става жертва. Ако искаш да бъдеш сам, всъщност, ако ти си сам, ако ти си самотник, ти ставаш най-лесната плячка за Сатана. Ако се отделиш от стадото, ти ставаш най-лесната плячка за Сатана. Ако ти се отделиш от огъня, само дърво не гори.
Така че, затова и ние сме църква, което означава, че ние сме събрание на призованите от този свят, за да служим на Бога. И в това събрание, понеже ние сме част на едно тяло, би следвало ние да изграждаме взаимоотношения. След това, любов и простителност. Според Христос, любовта е белега на християнин. Той каза, по това ще ви позная, че сте мои ученици, ако имате любов помежду си. И разбира се, ние трябва да имаме и простителност, защото когато имаме взаимоотношения, понеже ние сме грешници и сме егоисти и сме нови създания, но все още живеем в плът, в старото си естество, поради това възникват конфликти. И когато възникнат тези конфликти, ние сме решили, каквото и да стане, да не допускаме да бъдем разделени, да дадем всичко от себе си за разрешаването на тези конфликти. Да се примириме, да си простиме. Както Бог в Христа е простил на нас, така и ние да се прощаваме един на друг. Това е трудно. Но без това ние ще се разпаднем. Ако няма простителност в църквата, всеки ще си грабне пътя и всеки ще каже, аз няма да стъпя повече в тази църква и тогава няма да има църква. Така че без любов и простителност и всъщност всичко това трябва да го имаме, за да може да имаме общение. Третата ценност е етническа толерантност.